Здравейте, приятели! 2 седмици по-късно време е за новото ни видео. Да видим докъде е стигнал строежа на стадиона. Тук може би ще се види, козирката вече бая напреднала. Тук дали ще може да фанеме нещо. Сектор Г. Как е? Това е доста напредно. Браво! Тук има някакво скеле, дето го нямаше преди. Виждам и трибуните вече на сектор Г се виждат. Така че има доста напредък. Определено. Отбелязвам се. Тук вече ще се види прогреса, приятели. Чудех се в днешното видео какво да ви говоря. И имаме нов треньор. Вече и свивката, тук са направени трибуните. Браво. Нов треньор имаме. Ама отбор нямаме. Не знаем кой идва, кой се тръгва. Моят попълнение няма. Другите футболисти, ще да кажа, другите отбори почнаха да правят трансфери. Ние спиме. Ще взимаме силно в последния момент, или септември месец, кога вече са ни били всички. Дано да не съм прав, дано да се вземат нови футболисти, защото няма случат работа. Поне стадиона се бачка здраво, може да видите. Част поне е безкомпромисна. ЦСКА ще има нов стадион. Но ако продължава с тези слаби игри, не знам дали ще се пълни този нов стадион, защото публиката на ЦСКА е много взискателна и предвид слабите резултати и некласирането за Европа, на повече домакински мачове ще има отново по 1000 човека, което е тъжно. Надявам се да не съм прав отново, но за съжаление винаги съм прав. Хората стабилно. Тук са опънали някаква мрежа. Така, сериозна. Сериозно се бачка. Най-после се научих как да паузирам видеото, така че да не ви снимам земята и да не страда, разбира се, качеството на видеото. Ето и тази свивка също е направена вече. Така че продължава да се строи много сериозно. По-късичко ще бъде видеото, но пък ще бъде съществено с съществени елементи, а не както беше до сега с неща, които не ви касаят, като около стадиона и така нататък. Тук все пак ще го паузирам и ще снимам сектор Б след малко. Продължавам да се чудя, ето тези дървета вътре в стадиона, дали ще бъдат махнати, защото така сред доста грозничко. Би било хубаво да се премахнат. Сега не знам дали ще ги премахнат. Като иначе изглежда леко така нелепо. Да видим какво ще се случи с дърветата, които са вътре на територията на стадиона. Ето и сектор Б може да видите. Трибуните. Вече почват козирката също на сектор Б да се прави. Ще видя дали още нещо мога да ви снимам и това ще е за днес. Ето тук също може да видите. Ето го видим екран с знамето на ЦСКА. Може би ще пробвам нещо да заснима. За последно. Ето тук може да видите на тази платформа как се измива всеки един автобус. Камион иска да кажа, извинявам се. За автобус ме в главата.